че дисертационният труд на тема клинико-патологични характеристики, прогноза и преживяемост при ранен постклетъчен карцином на езика е защитен успешно. И на доктор Константин Тодоров Стаматов се присъжда образователна и научна степен доктор по професионално направление дентална медицина, по докторска програма дентално-орална и лицево-челюстна хирургия. Честито на доктор Стаматов и нека да заповяда да направи своето заключително обръщение към аудиторията. Искам преди да дойда да благодаря на колегите от онкологията, които ни помагат в колаборация за академичното израстване на колегите от катедрата и се надявам, че и в бъдеще ще продължи тази добра колаборативна дейност, както и на професор Георгиев, който също много ни подкрепя в академичното израстване. Заповядайте, доктор Стаматов, за заключително обръщение. Първо искам да благодаря на всички ви, че сте тук. За мен е чест. Искам да благодаря на научното жури, благодаря ви за вниманието, за усилията, за това, че вие сте тук също, лично подкрепите. Искам да благодаря на моя научен ръководител и не просто ръководител, а учител, професор Станимиров. Благодаря ви за това, че ме открихте, за това, че ме подкрепяте през целия път и то не просто формално като ръководител, а като истински учител. Благодаря. Искам да благодаря на доктор Влахова, без която този труд нямаше да е възможен, защото всички материали практически са прегледани от нея и са ревизирани. Благодаря ви за безкористните усилия, за професионализма, за всички нас в клиниката. Е истинска чест да работим с вас. Благодаря. Искам да благодаря на колегите ми от Александровска за усилията, които полагат всеки ден, за това, че ме подкрепят, за професионализма и за грижата за нашите пациенти, защото наистина практически никой от тези пациенти нямаше да може да бъде изследван, ако те не бяха грижени преди това. И не на последно място искам да благодаря на моето семейство, на Неда, на моите родители, на Матей, за подкрепата, за любовта, за търпението, което имате и за немалкото жертви, които правите, за да ме